Единствените, които дишат тук сме ние, Наско. Работата с студенти така ще ми липсва. Ето. После смъртните ориквания са съвсем нормални. Това е извратено. Започвай да режеш. Още днес ще те оценя. Така че много внимавай. Нека го направим някой друг път. Не. Съжалявам, не мога. Благодаря ти, Господи, и на теб нас. Какво? Той е жив. Какво правим сега? Успокой се, стажант. Да се успокоя. Това се случва, макар и рядко. Има прецеденти, за които не съм ти говорила. Какви прецеденти? Той е жив. Разбира се, че не. Сядай, стажант. Тук аз решавам кой от какво е умрял. Ясно ли е? Не правете глупости, отивам да извикам доктор Марко. Не можеш да убиеш някой, който вече е мъртъв. Дай ми я. Май нещо прекъсвам. Сега ще ти подредя картите. Това е жена ми, бившата. С нея се събираме пак. Защо ми го обясняваш на мен? А това е? Това е? Това съм аз. Да, това е тя. И коя е тя? Или печелиш време, за да накъдриш по-добре лъжата? Камелия. Чуй се, ревнуваш от една тинейджърка. Защо не? Краката и гърдите й са чудесни. Аз съм незаконната му племенница. Лия е незаконната дъщеря на брата ми. И колко незаконно? От 21 години. Разбрахме за нея, докато беше в Санто Доминго. Сега избяга от майка си и идва при мен. Веднага ще звъна на брат ми. Той ме нарече гадна курва. Нарекал те гадна курва. Винаги съм казвала, че брат ти е тапанар, а ти оставаш при нас. Как така при нас? Ето така. Ела, миличка. Ще ти покажа стаята за гости. Защо това момиче е още тук? Това момиче. Нали ти е племенница? Не преди да седнем на масата. И защо трябва да й се бъркаме в живота? Защото в момента няма къде да живее. Не ти ли е приятно, че е при нас? Животът е труден, нека да свиква. Лия е чудесна. Носа прилича малко на брат ти, но повече ми прилича на теб. Така ли? Да, като изключим гърдите. Доста надарена, не мислиш ли? Привет. Гледах интервюто ти. Беше безотпадъчно. Безотпадъчно. Иска да каже яко. Нали? Чичо ти за първи път ми се обяснява в любов публично. Купих я от един бутик. Ми е малка. Може да я облечеш. И да спи с нея. Защо да спи? Може да излезе някъде и да срещне някое младо, хубаво момче, какъвто беше ти преди 30 години. Страхотно. А после мога ли да го доведа тук? Не, разбира се. Разбира се. Ние с Чичо ти сме модерни хора. Камери, може за момент да поговорим. Какво имате освен тези вероятно подхвърлени неща? За ваше добро се надявам да имате още. Изобщо няма да се стигне до присъда. Имате само косвени улики и никакви свидетели. Цялото следствие е опорочено. Между другото, как върви интимният живот, полицай Чернев?
Вижте какво е адвокат Бачварска. Кацарска. Стига. Знам, че ви бива в извъртането. Обаче имаме ДНК, което неминуемо води към Табаков. И куп репортери, които са любопитни да узнаят истината на тази тема. А мотив? Мотивите могат да са всякакви. Ние по какой си? Фанеш те с... Доколкото разбирам, имате твърде кратко време, за да намерите Магдалена. Това дело ще продължи години. И ако много случайно се окаже, че клиентът ми е невинен, смъртта на дъщеря му ще тежи върху вашата съвест. Ние сме готови за процес. А вие? Това вече категорично трябва да го заснемем. Бихте ли го повторили за камерата? Да не отекчаваме зрителя с моята персона. Много ви моля. Вие актриса ли сте? Да. Браво. Готови ли сме? Светлината не е добра. Прощавайте, бихте ли си сменили местата? Извинявай, брат, че ме виждаш, няма как. Дай. Много ви благодаря. Работим. Тишина, моля. Тихо. Господин Велев, какво е за вас театъра? Може ли пак от началото? Начало. Господин Велев, какво е за вас театъра? Труден въпрос. Но ако трябва с едно изречение да отговоря, театърът е моят дом. Много ви благодаря. Стоп камера. Браво. I drink with Tita's help. Happy birthday, Mr. President. Happy birthday to you. Oh la la. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. President. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.